понеже тази тържествена церемония започна с една случка от живота на Уинстън Чърчил, аз ще си позволя да я закрия с друга такава, която си спомних, но която хвърля светлина върху интересните отношения между власт, труд и капитал. Веднъж Чърчил бързал за радиото, за да се обърне към нацията. Но тогава нямало така развито НСО, на каквото ние се радваме в момента, някои от нас. И той хванал такси. Но нямало и телевизия, нямало и радио в колата, вестниците били скъпи. И когато наближил радиото, Чърчил казал на шофьора: "Би ли ме изчакал, ще се върна след 30 минути. Шофьор казал: "Не мога. Чърчил ще произнася важна реч и бързам за вкъщи да го чуя." Чърчил извадил 20 паунда и казал: "Така става ли?" "Разбира се. Чърчил ще го слушам друг път." Уважаема госпожо Мирчева, уважаеми организатори на този прекрасен вече пълнолетен конкурс, Ваши превъзходителства, уважаеми представители на българския бизнес, дами и господа. Отново имам честта и удоволствието да връча една от най-престижните награди в българския бизнес. Признание за лидери, които с визия, устрем и устойчиво управление превръщат предизвикателствата в успех. Искам искрено да поздравя госпожа Мирчева и нейният екип за това, че вече толкова години създават един наистина прекрасен отбор от толкова много съмишленици. Наистина лампата пречи да видят всички, както споделиха някои от участниците. Но да ги поздравя не само за това, че отличават нашите водещи лидери, но особено за това, че ги провокират да споделят тайните за своя успех. Защото аз с внимание слушам всичко, което споделят номинираните и мога да кажа, че всяка година се чувствам все по-горд и уверен в бъдещето. Защото виждам не само ръководители с висок професионализъм и широка обща култура, овладели науката за мениджмънта и изкуството на лидерството, но виждам преди всичко граждани, родолюбци, патриоти с активна гражданска позиция, посветени на мисията хората и средата да стават по-добри, лидери с ясна визия за бъдещето, не само на своя бизнес, но и на страната ни. И мога да кажа, че техният успех има още по-голяма стойност на фона на дълбоките геополитически промени, на тектоническите размествания на пластовете на глобалната икономика, на бурното навлизане на изкуственият интелект и особено на фона на сравнението на средата, в която те работят, с онази, в която работят техните конкуренти навън. Защото нашите бизнес лидери са на откритата арена на световния пазар, където на всички ни е ясно духат жестоки ветрове на конкуренцията. Винаги, когато пътувам навън, посещавам чужди компании, когато се срещам с държавни и правителствени ръководители и мениджъри на водещи корпорации, винаги се стремя да открия онези фактори, които ги правят успешни. Трябва да признаем, че успехът следва онези общества, които се борят за демокрация и когато я постигнат, не допускат тя да се изроди в олигархия. Успехът е там, където държавата е партньор на бизнеса, където публичният ресурс е впрегнат за развитие на човешкият капитал и научно-техническият прогрес, а не за бетониране на властта. Където правилата са за всички
а особено актуално днес, частната собственост и инвестициите са защитени. И там, където обществата са се преборили за свобода и справедливост, които са задължително условие за устойчив икономически растеж. И чест ви прави на вас, българските лидери, че вие не само оцелявате, както разбрахме днес, но вие жените успехи в среда, която е малко по-различна, поне за сега, от това, което изброих. И понеже голямата тема днес, публично, особено в икономически план, това е бюджетът. Макар че президентската институция е встрани от законодателната и изпълнителната власт и не участва в изготвянето на бюджета, по Конституция все още президентът представлява България в международните отношения, т.е. средата, в която вие оперирате. Аз искам да ви се извиня за бюджет 26. Защото, искам да направя обаче едно уточнение, защото бюджетът е не само израз на политиката и приоритетите на управляващите, и това е тяхно право, трябва да е ясно. Но начинът на изготвяне, представяне и комуникиране на бюджета е израз на отношението на властта към хората, които пълнят бюджет към вас. Но аз вярвам, че въпреки предизвикателствата, с които се сблъсква българският бизнес днес, ние ще продължим като страна да произвеждаме повече и по-качествено, да изнасяме повече, защото това е важно, да бъдем по-иновативни и по-производителни, да бъдем по-устойчиви и конкурентоспособни. И залогът за този успех сте вие, нашите бизнес лидери, посветили време, енергия и талант на успеха. А вашият успех на вашите екипи, лично вашият, е всъщност успех за всички нас, за България. Затова и аз вярвам и се надявам, че тези отличия днес са признание не само за постигнатото от вас, а и стимул за нови върхове. На вас лично, на вашите екипи, на всички нас, които вярваме, че България ще расте и просперира с модерно, ефективно, устойчиво, прогресивно бизнес управление. Благодаря ви и на добър час. Победител тази година е Дина Темелкова, Телелин Инфрасервис.